Искаш да сготвиш нещо вкусно, но любимите ти ястия изискват много време. Вече има лесен начин да готвиш вкусно и много по-бързо. Как? С тенджерата под налягане на Делимано. Готвиш по-вкусно, по-здравословно и по-бързо. С Делимано пестиш време, електроенергия и пари. С тенджерата Делимано готвиш до 70% по-бързо. Представи си крехко печено, сготвено само за 40 минути, вместо за 4-5 часа. Това е възможно благодарение на уникалния вакуумен капак. Той е с нов патентован механизъм на заключване и 4 степени на защита. Капакът затваря плътно тенджерата, топлината се запазва вътре в съда и обработва храната в дълбочина. Времето за готвене намалява с цели 70%. Храната става с уникален вкус и апетитен аромат. С Делимано готвиш наистина здравословно. Вакуумният капак е изключително удобен. Затваряш го само с една ръка. Настройваш сам силата на налягането с регулатора. А когато ястието е готово, просто го завърташ. Така постепенно изпускаш парата. Докато има налягане в тенджерата, капакът не може да бъде отворен. 100% сигурна защита. Тенджерата под налягане комбинира цели 6 уреда в един. Ползва я за бързо варене, печене на месо, запържване, задушаване, бързо мариноване и за варене на супи и спагети. Можеш да направиш в нея дори десерт. Тенджерата Делимано е с немско качество, а патентования вакуумен капак я прави уникална. Ползваш го само с една ръка. Истинско произведение на изкуството. Поръчай сега тенджерата за експресно готвене на Делимано. Към нея получаваш и уникалния вакуумен капак. Добавям и страхотен подарък – кулинарна книга. А сега най-важното – качеството на тенджерата Делимано е толкова високо, че удвояваме гаранцията от 5 на цели 10 години. Животът е по-лесен и по-вкусен с Делимано. Поръчай тенджерата под налягане Делимано, получаваш и вакуумен капак по нова патентована технология. Има и подарък – кулинарна книга. И не забравяй, тенджерата е с цели 10 години гаранция. Вземи Делимано само за 199,90. Ако си член на Клуб 5 звезди, получаваш до 30 лева отстъпка. Попитай и за другите тенджери на Делимано.